Удар! Взели го това чудо на природата, бе, това. Кое е? Това маркетингов трик. Кое е това? Воблера, с зарядното. Да, бе, тесто. Тук сега ще го стесто. Ето, ще е също карският сяда. Нали зеления? Да, бе, да, бе, да, бе, да, бе. Как бе, аз не взема друг. Трябва да го изложиш обаче, че е във вода. Фани го за тия. За щипките. За куките. За куките и го дръсна да падне надолу. Ай сега. То, е така леко го задържа го малко надолу и се включва. Аз без искам вчера го. Да бе, задържам го, ама виж че не ще. 0652, че аз не имам голове. Добре. Добро утро, здравейте. Здравейте. Сме да правим реклама на баницата. Да, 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 да. По интернет. Да, но пари имаш ли покажеш този път? А? Пари имаш ли покажеш този път? А, този път никаква. Сега ще взема други, ако искаш врели парички. Врели ли? Да. Супер. Аз съм. До колко време ще излезе? Не, не ще ги. А, те си излезнали? Да. За мен е по-препече, не мога да сходя. И за мен е една, един ариан. И едно кафенце с сметана. Аделин като се отказа да яде баници и да ходи за риба, се някой трябва да се жертва за канала и затова ни викате белия влогър вече. Е, тук вижте в коментарите горе. Баници. Ето ги, ето ги. Ето. Чакай, а, да. Е, това е вече работа. Врът. Идеално. Баница, мен се отказа от баницата. Няма ли? Той и Вало ли е онова момче с голата глава? По-минала да присъдиш. Нали? Сам беше, без тебе. Сам? Yeah. Нарочно. Ще ти дадоха. А вика, че не яде баница, идва сам тук. О, жестоко. Добро утро! Сигурно имате бая мисия до Антарктида. Толкова рано да идвате за риба. Ние ли сме първите? Ние сте първите. Ето ти плати ме. После ми платите. После ли? После, да. Сега само информирате. По една пръчка. Здравейте, по една пръчка, да. Карта да имате ли? Не, нищо няма. Добре, после ви дам една карта. Кепче имате ли? Имаме. Да, кепче. Да. Плещи? Имаме. Йоме. Е, цел ден не може, че сме на работа, ама е 2-4 часа. Да, има ли големи штуки? Е, от 2 кг. Да, екстра, супер. Кво, кво? Тук ще ви го помоля човека да се потъкат и излизам, защото не мога да оставя всичко, разбираш. Не, аз ще я потъвам. Да дойш на панчарел на платеното и да си само ти. Това е, аз съм бил и някакъв път. Но... Тук. Значи гледай са, рибите се държат е тука от края. Еди штуките като ги пуснат. Е тука по средата. Чай, че аз какво показвам с този телефон, като ми падне. От слоната се пързваме. Това лед, бе, каква слона. Добро си, лед. Това направа лед. Търпение да сложа робофиш. Ако записваш видео. Ще да покажем на хората. А, не бе. Здравейте, пичове, намираме се на платеното на Панчарело. За момента сме само ние тук, само аз и Василий. Целият гьол е за нас. Ще търсим штуки. Не забравяйте, счупите бутона, абонирай се и да натиснете камбанката, за да не изпускате нито едно видео. Това е много важно за нас, така че го направете сега. Сега ще ви покажем още нещо интересно. За тези, които са натиснали специално бутона благодарности, сега ще ви покажем нещо много интересно. Василий е поръчал от
China воблер, който вибрира и свети едновременно. Сега ще го видите. Така наречения робофиш. Аз съм взел моя робофиш, който аз съм направил. Ей го на. Условията на водоема са 5 кинта на въдица. А, ето го. Е китайската работа. Я покажи къде се зарежда. Значи от тук това се маха. Има много такова. Я го махни. Бате, после половин час не мога да го сложи. Верно ли? Хайде, ще го смах. Не, не, по-добре не е. Добре, от тук се маха и се спуска в зарядното. Да, и се пуска в едно кабелче, което върви с в комплекта. Струва колосалните 9 или 10 долара беше с доставката. Не съм сигурен дали ще мога да го накарам да вибрира, ако не е във вода. Не можеш, нямаш Саша, ще го цъкнем. Опитахме се, но освен че вибрира и свети. На рекламата казват, всеки каст е риба, ако не ви връщаме парите. Значи по-тъпа реклама не съм гледал, честно ви казвам. Рекламата на тази примамка е скандална. Некви чичаци мятат, ловят маятика, ловят какво ли не е направо. Едва ли... И казва, че това замества всички примамки. Тост Chinese shit, сега ще го пробваме да видим поне как вибрира. Аз ще пробвам и моя ръчен робофиш от Jumbo. Виждали сте го и преди. Почваме ги, да не се баим. Удари. След снаго. Този път не беше като такова. Ето го китайския воблер с зарядното. Сега ще го топнем във водата да видим какво прави. Покажи на тия хора как го правиш. А той само като е във водата свети и вибрира. Да. Да ли? Да бе. Ева ти тъжак. Ето, има и вибрация. Добре се стои, човек. Айде, време е да фанем малко штуки, да не се занимаваме. С китайски воблери. С глупости, аз ще се занимаваме и с китайски. О, върви тежко. А? Не. Обаче се дърпа. Чакай, да не ти... Ей, гепни, че е на такова. Е, за е това. Да не ти пребе кепа, ама... Леко, хоп. Не се бори, но... Штукарин. Уха, тая е хуба. Как натрепа. Е, като миналия път, човек. Искат супер малки примамки. Хванахме първата штука за деня. Доста са борбени, около килограм, 7-800 грама. Натре се зверски. Продължаваме да ги ловиме. Ето го първия пайк. За съжаление не удрят на големи примамки, удари на 65-ичка пойнтър. Супер. С пендинг. Хайде да я връщаме обратно. Удар, човек, поводех. Штуките поводяха, пичове. Три удара поредни. Тука са штуките, набарахме ги. Набарахме и на какво взимат. Пробай. Оп, удар! Секо мятане гол, пичове! Секо мятане гол, яваме снимай с телефона. Това при мен. Оу, пайки! Найс, пайк! Не. Не, на твичове. Третата штука за 15 минути. Я дай само клещите. Аз имам. Мазало се получи, пичове. За 5 минути 3 риби. С това само, че сребристо. Сега продължаваме ги търсим на малки примамки.
Опа, ето го и Васили! Ето го и Васили удари на точно на тая, която аз хванах първата му штука. Браво, Васили! Яко! Як пайк! Сашо! Оооо! Красота! Красота! Първия пайк на Васили. Ето го, отново на шортито. Има го на клип. Браво, момче! Да, те штракна сега с първата ти штука. Сега ще изпратим снимката на Аделин, който идва да яде тайно банички тука и не ни се обажда. За тебе, Адио! Роу, фишев нещо полуде, почина да вибрира, сам явно му е влажнич. Нище. Тайски е Роу фиш. Поредното пайки. Трето или четвърто подред. Направим, скъсахме шортите. Лъп. На поинтерче 65-тичка. Определено искат дребни примамки. Today. Штуките ги набарахме на много дребни примамки. Ето и поинтер 65-тичка работи добре. И шорт бил 65-тичка. И продължаваме. Catch and realize, baby. Don't eat your dreams, както се каза. Значи към 8 започва да кълве. Да. То може би и сутринта да е имало, ама... Да, ние починахме да ги търсиме на големи примамки, човек. А миналия път... Т.е. всичките пъти на... Оп, оп! Оу, бебе! Off the hook, bitches! Off the hook! Аз докато ти я вадиш, ще пърля за това. Уоу, бебе, уоу! Пайк след пайк. Пети или шести за половин час. Ин това да геки. Е, така се чупи въдица, приятели. Имаш то... кеп до себе си, не с тоя кеп, много тако. Той е почнал и да го скъпи. Я дай клещ. Еги тук, аз ги извади го вече на основата. Операция. Да. Това беше тъпо от моя страна. Наха, ми почти ще... Чек. Сега ще се кротне. Не. Не, вика добра идея. А, като цяло идеите ми никога не са били много добри. То се разстрой, че не мога фаща. Китайски ополуде. Ето поредното штуче. Слънцето почна да изгрява и рибите почнаха удрят една след друга. Очертава се супер забавен риболов. Мисията е изпълнена. Василий фана първата си штука през живота. Сега ще им напукам още малко шортите. И отиваме да бачкаме. Това е добро! Това е добро! О, бейби! Копале! Това е по-голямо, бе! Да, о, как напълно гледай въдицата, човек! Yeah, бейбе! Рън, мадафака, рън! Не, тази си я фана отвън. Е, ви сега, ако не имаше метал, заминаваше воблерчето. Чак. Опа! Не мога се релисне, бая е качен. Готов си. Тая мога си откачиш. Дай те снимам с не. Поредния пайкун, 6-7 за деня. Павовичка! Много е Павовичка. Аз фанах 4, той 2 и още по 2 удара. Чакай да платиме. Ето. Браво, ево. Та стойка за какво? Ето за двамата. А, за телефона да снима. Рекламираме го за ведение. Стия 50 лева. Икаш и първите клиенти. Имаш ли по-древни миш? Ще 5 лева на него. Добре. Не, нямам, имам само... Ако искаш там ще си
ги развалиш. Добре. Имам само 50-ки. Чакай. Те къде излизат или насякъде? Ние... Това само да мога да го откачите. Тройката ще е нагълта, ще разкъсате хрилете. Имаме клещи ние. Ще ще един хвърга с тройка блесна с голяма. Не мога да се оправя с това човек, сега излишни да се караме. Де, аз ще ридбах и не чакам. Тя е промните, може ми сега толкова. Да бе, 300 кила штука каза, че се поснае. Обаче... Не дава с тройни куки. Ти скви си. Вчера една това, една след друга човек. Една да. Само на това. Набарал си. Не бе, с ръце бе. Тия са такова. Тия няма как да ги такош това. Те са за малко поеди. Заради многото неколегиални колеги е забранен риболова с тройки, така че по-добре да си дойдете с единички, аз в момента ще щупа тройките, защото този воблер ни ловеше. Колегата каза, че не може да се лови с тройни куки и затова правиме така, чупиме единичните и продължаваме риболова. Направих тук на място единични, купете си единични тройки, ако мислите да идвате тук. Единични тройки, викаш. Единични куки. Единични куки. А моето са си единични тройки. Твоето са си единични тройки. Ловец и правец само бъдат колегиални. Е да, е, нас всичките сме на единички вече. Изпочупихме това, изпочупихме воблера. Трябваше да си вземете единички куки, да не се е, не има, само големи имаше в магазина, нали видях какви взех. И те беха, те са такива за морски риболов, те беха 12 лева 6 куки. Нямаше други, обяснихме тук във видеото, че само с единички ще се лови. Добре сте направили. Защото те поне 5000 човек ще го изгледат, минимум. Скивай какви единички съм услужил на това за морски риболов, те не имат изправен. Да, ама нещо не ще... Не, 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 няма ги, няма ги. Нали ти казвам, ние като... Ние като ги запукахме, аз 6 удара, 4 изваден. Той извади и той извади 2. Това, да бе, преди ти да дойдеш. И това, и това за 20 минути се случи всичкото, 30. Еба, то това е да им фанеш активността явно. Ама беше си... Не, 3,5 да беше. Ние сутринта в 7 бехме. Ние ще не знам как да купувам. Е, то си дърпаш това на YouTube приложението. Аз го имам, ама. Я, дай да видя, дай. Дай. Един метър штука човек фанаха едни пичове, 5 дена подред ги спукват най-малката без 4 кила. Отиваме ние, нема калвана и след нас... Ето аз съм ти такова, ама не ми излизат клипове. Сещаш се? Я. Yeah. Не знам защо, нещо не съм такова, нещо не бях нещо да правя. Не, а не си се... Е, тук виждаш, къде е абониране. Натискаш бутона, имате абонамент и след това натискаш камбаната. Виждаш и тук имаш опции. Да. Ти цъкна опции и все едно получаваш всички извести. И готово. И е, сега си имаш абонамент вече. Защото да. Миналият телефон ми беше. Его е, е тая штука, 100 см. Гледай сега как се метна. Това къде е? Метровица как се метна. Риболова за нас приключи. Начесахме ги бързо за час-два преди работа. Получи се доста добре. Ако видеото ви е изкефило, ударете subscribe бутона задължително и към банката. Тие, които вече са го направили, могат да цъкнете по едно лайкче и да напишете коментар. Да дойдем ли пак на платеното на Панчарево. Не съм идвал от една година, точно от както си обещах да не идвам. И сега, понеже нямаме много време, решихме да дойдем за малко, е така, видим какво се случва. А, вижте какви приятни кучици. Е, тие са добри. За разлика от Мечо там.
На него няма да го прилагам този трик, защото е доста голям звер. Да. Само една от двете. Та, ако идвате тук, това, което трябва да знаете е, че трябва да слагате единични куки за щуките, защото иначе рискувате да ви изгонят. Доста е неприятно, ако сте неподготвен. Ние нашите куки си ги щупихме, за да ловиме на някои от воблерите. Обаче се получи доста интересен и бърз риболов. Преди работа. Преди работа, за загрявка. Е, не казвай преди работа, че шефа ще разбере после като гледа в тур. Това е, скоро пускат и големи количества пастърва. Може да дойдем да видим какво случва с пастървата, защото по другите софийски гьолчета е направо скандално с тия пастърви, чакат по от 2-3 часа да си фанат някакво място, за да начесат най-много бройки за 10 лева. Тук е 5 кинта входа.